Легендата или по-скоро традицията за вграждане на хора и на по-късен етап сенки датира от стари времена. Започнала е в миналото, когато са се строили сгради, които са били важни и са били съществени за по-лесен начин на живот на хората и развитието им, като мостове или черкви. За да се уверят хората, че тези сгради ще бъдат повече от здрави, решили да създадат дух покровител, който да бди над тях и да ги пази. Начинът бил в основите на строежа или в недовършени части да се вграждат хора, най-често девойки, които са млади и с добро здраве, за да пазят сградата. След разпространението на тази така наречена техника, зидарите започнали да се опасяват, ако постройките им не били запечатани с човек или с сянка. Това наистина се е практикувало доста дълго време, като известни мостове като Кадин мост и Маринов мост са построени по този начин. Дори след събарянето на джамията в село Мадара, в основите й е намерен цял човешки скелет, който е един от първите неоспорими факти за тази забравена практика. Освен хора, много често се зазидвали и сенки на здрави и млади хора. Впоследствие на деянието, човекът, който загубвал сянката си, след кратко време се е разболявал и падал на легло и умирал. Тъй като България преди далеч не е била със същите размери както сега, тези практики стигат чак до Унгария и Трансилвания, където преди са бродили българи. Тази практика често е била превеждана и пята под формата на балада и разказвана като басни. Една от известните истории по тази тема е за строежа на Траянов град. За изграждането на крепостните стени около град Хисар, по-рано наричан Траянов град, се разказват много легенди, като една от тях е за вградената невеста. Изграждането на тези огромни стени било дадено като задача на древен майстор, който се казвал Манол. Градил майстор Манол тази огромна крепост с 10 000 работници ден и нощ. Колкото и да били добри строителите, били те сигурни, че имало някаква магия в този строеж. Това, което правили през деня с най-голяма вещина, през нощта се събаряло, сякаш някаква незнайна сила бутвала зидовете да паднат, събаряла и трошала независимо колкото и здраво да били направени те. Отново и отново. Строежът напредва толкова бавно, че принуди тогавашните господари да прибегнат до крайно брутални мерки и да наказват работниците за лошо свършената работа. Всичко започвало да се опропастява. Дълго мислил майстор Манол заедно с по-добрите майстори, що да сторят, да всяка сутрин да не заварват зидовете паднали. Един от по-опитните и мъдри майстори казал, че в такъв случай в строежа трябва да се вгради млада жена. Тя щяла да бъде тази, която на другата сутрин дойде най-рано при мъжа си храна да донесе. И то нямало да зазидат сянката и както обикновено се прави, а самата жена да се зазида жива. Не стръхнали косите на по-младите майстори, но нямало как. Трябвало да се съгласят. Само и само работата им да потръгне. Очаквал ги иначе пълна гибел. Вечерта след заля слънце, майсторите се прибрали по къщите си и казали на своите жени за това жестоко решение. Предупредили ги сутринта да не отиват рано при стените на крепостта. Само майстор Манол наказал на своята млада невеста. Сърцето му се обливало с кръв, като я гледал как пъргаво шета из къщи и пее, как любящо люлее първата им рожба в люлката. Той знал, че точно тя, неговата мила, ще отиде първа на строежа, но смятал за начесно да й каже да не отива. Не мигнал цяла нощ. Гледал през малкото прозорче ярката луна и молял някак си да му помогне да накара ранобудната му жена да се успи сутринта. Решил да й възложи толкова много задачи и то все непосилни за нея. Само и само да не успее да стигне. На другия ден при зори, майстор Манол вървял към строежа с натежали нозе. Другите майстори го гледали със съжаление. Те били сигурни, че той не е казал на невестата си за жестокото им решение. Жена му се захванала отрано с задълженията. Била до полето. Пала в лозето, оправила двора, изшетала цялата къща, нахранила всичките животни и дори изготвила. Готова с всичко и лудо влюбена и предана на Манол, тя сложила храна на мъжа си и тръгнала към строежа. Бог обаче бил чул молитвите на майстор от предната вечер. По пътя праща и змии. Тя от страх изпуска храната и побягва. Решена обаче да занесе храна на мъжа си, стиска зъби и прибира се да готви отново. Тръгва отново и ето, че не след дълго време от към селището се задава гиздавата невеста на майстор Манол. В едната си ръка държава детето, а в другата котлето с храната, без да подозира нещо лошо. Зидарите отгоре я гледали с такава мък, а сърцето на майстор Манол напрягало да се пръсне. Майстор Манол нямал сили да й каже истината. И след като тя го попитала защо плаче, той отвърнал, че плаче, защото си изпуснал пръстена вътре в основите и не може да го вземе. Тя лудовлюбена, без да се замисля, оставя детето и слиза да търси пръстена. След като вече била долу в основите, с първия си поглед нагоре е разбрала какво се случва. Не казала нищо, просто помолила само да й оставят по-дълго време градите навън, за да може да кърми рожбата си. Всички на строежа стояли като окаменели, а Манол не знал дали е жив или мъртъв. Знал само, че строежът ще потръгне, но че с неговия живот вече е свършен. И до ден днешен на една от вратите в крепостта се вижда гилче и седевче, с които била закичена злочестата невеста. За наше щастие, в днешни дни този метод на работа е отдавна прекратен и живее само и единствено от историите и хорските легенди, така че няма нужда да се плашите следващия път, като минете покрай някой строеж.